Папки Коня там, мамы Коня, книжки дома, ну, синьку Коня. Да, кофе-то, кофе-то. It's okay. Я какво ти дадаха? Покажи какво ти даде лялката. Покажи какво ти даде. Да. О, тук едни деца возят голяма количка, стоките само да не тъпутне някой или да не тъземе. Тоби те пътгомейска манипулация. Това е финала. Хорошо.